крепостта на Деслок Сапст. Деспот Слав. Деслок Слав. И сме къде? На върха. На кой връх? На На Мелник на върха. О! Направо сме... тук, там на кулата, освен да се каче. То си е височко. Абе, високо си е и тунели има много. Много яко. Живописно яко. На табелката като гледам. Вече сме в Розенския манастир.